Представи другия. Мъдър, добър човек, много готин. Готин и приятел също. Уникална, сърдечна, добронамерена, красива, прекрасна. Какво те дразни другия сутрин? Не знам, той става преди мен, по-скоро аз го дразня. Малко е крива. На яхта или на планина? На планина. На планина. Романтична вечеря или щур купон? Романтична вечеря. Романтична вечеря. Хората те смятат за твърде. Тъпа. Търпелив. Парите. Шоколадът. Ревнива ли си? Не съм ревнива. Не. Изневярата за теб е? Недопустима. Предателство. Смяташ ли, че си подхождате? Смятам, да. Да. Таланта, който ти липсва? Да пея. Бих искал да танцувам повече хора. Имаш ли скрити таланти? Гримирането. Мога доста добре да гримирам други хора. Също и себе си. Някои хора не смятат така, но аз смятам. Да рапирам. Какво правиш на тъмно? Гледам филми. Мисля си. Кажи нещо положително за срещуположния пол. Както по-рано споменах, се повтарям, много добър човек. И много мълчи, когато аз мрънкам. Това ми харесва. Много по-чувствителни, емоционални и ни даряват с деца. Здрав сън или здрав секс? Здрав сън. Здрав сън. Само ти можеш да... Разсмея така някого. Направя най-добрата фокача, докато измисля някоя рима. Направи реклама на другия. Най-добрият готвач, който може би някога ще имате. Сладка, вкусна и от време на време кисела. Най-скъпото нещо, което притежаваш. Чанти обувки. Тези две ръце. Къде не обичаш да те пипат? Нямам такова място. Няма такова място. Предложение, на което не можеш да устоиш. Дубай. Покана за почивка на море. Най-добре Хаваите с Симона. Как се виждаш след 25 години? Успяла дама с 2 деца, задължително момиче. Истински и искрено щастлив с човека до мен. 3 неща, без които не можеш. Храна, кафе, любим човек до себе си. Десерт, тренировка и сън. 3 неща, които смяташ за кофти в другия. Понякога прекалено спокоен, трудно решава заради зодията си близнаци, постоянно се двуми и това са. И когато ме кара постоянно да излизаме, аз не искам. Малко е крива сутрин, трудно е за събуждане и прекарва повече време на телефона. Кой командва парада? И двамата смятам. И двамата, тя през деня, аз вечерта. Вярваш ли в любовта от пръв поглед? Вярвам, да. Изпитала съм я. Вярвам, да. От какво се страхуваш? От смъртта. От високо. И от змии. Какво искаш да промениш в другия? Не искам да променям нищо в другия. Аз съм го харесала такъв какъвто е. Нищо не искам да променя. Трябва да се приемем такива каквито сме. В предишния си живот си била със сигурност. Змия. Пума. Кажи бързо. Петър плет плете, през 3 плета преплита. Петър плете през 3 плета препилита. Кажи бързо. Петър плет плете през 3 плета преплита. Петър плет плете през 3 плета преплита. Кога парите нямат значение? Никога. За мен парите никога няма значение. Най-важното е да си здрав. На тъмно или на светло? Тъмно. На тъмно. И на светло.
Любим спомен от детството. Как изядох с братовчет ми розичките на една торта за рождения му ден. Захарен памук и Кока-кола в стъклена бутилка. Направи комплимент на другия. Имаш красиви очи. Бебо, ти си най-прекрасното момиче, което някога съм срещал. Запей част от някоя любима твоя песен. Здрасти! Сещаш ли се кой се обажда? Съжалявам, ако ти досаждам. Ти знаеш ли, че разказвам и луната за любовта между залеза и зората?